Книгата Децата, които Хитлер отвлече, разказва скандална и достоверна история за живота на Ингрид фон Ойлхафен, която е отгледана като част от програмата Лебенсборн зловещ план, създаден от дясната ръка на Хитлер Хайнрих Химлер. Програмата има за цел да похити над милион и половина деца от окупирана Европа. Ингрид е и си на око бебе на 9 месеца, което според оценките отговаря на всички изисквания за дете на Хитлер. Тя е отскубната от родителите си и изпратена в Германия, където е настанена при двойка лоялна към нацисткия режим, а името ѝ е заменено с Ингрид. Години по-късно тя започва да търси своите корени и открива, че истинската и самоличност е била унищожена от режима. Книгата «Децата, които Хитлер отвлече» представя подробности за зловещия план Лебенсборн и разкрива историята за децата, които са останали жертва на този ужасен режим. Тя може да бъде четена и като урок по история на Стария континент, който до днес носи белезите на тези години и разделението между народите.